Кот опасно време е в сила и за утре в страната. Предупреждение от първа степен за опасно високи температури е издаден и за 22 области. В Южна и Източна България жълтия кот е за горещо време с максимални температури около 38 градуса, а в Северна България и подбалканските полета опасността е за краткотрайни, временно интензивни валежи с грамотевични бури и градушки.